Здравейте! Тук е Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла Барби от филмът Барби Космическо приключение. Тази кукла идва също така с летящо котенце, но ще започна с самата кукла. Тя изглежда ето така. Има сини очи, също така червило в розово. Косата ѝ е руса с бляскави кичури и вързана на опашка отгоре. Също така има две звездички, които са прикрепени отгоре в синьо. Костюмът ѝ е нарисуван в розово, но полата може да се маха и на нея има колан в синьо с малка торбичка в синьо и 3 ципа като декорация. Също така носи ето тази жилетка, която е сребърна и има велкро и може да се маха ето от тук. Целият ти костюм е розов и едната ръка е просто надолу и може да се движи насам натам. Другата ръка има ограничено движение, което е това. И също така държи на крайника на къишката за котката, която е като синя звезда. Краката ѝ не се движат и тя има ето тези обувки, които са с плоско ходило и са сребърни бутуши. Отзад ето тук се слагат батериите. От тук до тук е капачката за батериите. И ето това е бутонът, който включва функцията котето да лети. И заради това краката не се движат изобщо. Ето как изглежда и котето. То е рижево с очи, които са розови. Има този шлем като екипировка, която е на лицето му. С ето тези две перки, една розова и една синя. И през шлемът се вижда също така място за ушичките. Ето как изглежда. И тук е опашката и е много леко, за да може да лети. Също така има ето тази пръчка, от която излиза ето този розов кабел. А тук се слага в ръката на Барби. Ето как изглежда и кутията. Дизайнът е на галактика. Има звездички отстрани. Показано е как лети котето. Също така има рисунка на Барби и котката. Логото на филма. Че излиза DVD през 2016. Отзад има една голяма снимка на дете, което играе с куклата. И също така тук още. И 3, които са като нарисувани от филма. И тук има просто надписи в синьо. И ето как се свързва куклата с котката но не работи в момента, защото батериите, които му сложих, се изхабиха супер бързо. И може би ще направя отделен клип, когато успея да го пусна, в което ще покажа как лети. Но за сега е това. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на кукли Барби може да посетите канала ми.